Ето, процеса започва да достига до някакво устойчиво положение. Сега не сме пуснали аутотюнинга, защото контролера е идентифицирал обекта с вчерашния опит, така че в момента директно пуснахме нагряването и сега той на базата на тези параметри на ПИТ закона ще установи новото задание 160 градуса. Ето тук има известна температурна инертност, която кара процеса да надхвърли заданието и след малко ще започне обратно движение надолу до постигане на устойчиво работно състояние.